Днес милиони българи живеят и работят извън България. Много от тях в Великобритания. И един от най-честите въпроси, които получаваме е: какво се случва, когато ни потрябва лекар там? Колко се чака за преглед? Плаща ли се? Работи ли системата по-добре или е просто по-различно? Чисто от пациентска гледна точка, как е организиран достъп, по-труден ли отколкото в България? В този епизод ще говорим откровено за урологията в Великобритания и България, без митове, без клишета и без престилка. Здравейте, доктор Орманов! Здравейте, много ми е Василев. приятно след тежките празници да си починем от почивка. Още не се свърши. Има време. Така, като увод да кажа, че с доктор Орманов сме приятели от 25 години и заедно започнахме да специализираме урология в България, в Александровска болница, само че след известно време доктор Орманов замина да работи като уролог в Великобритания и това е повода днеска да го поканя тук точно благодаря за поканата. Празничните дни, така да го кажем, за да си поговорим за реално разликите и предимствата и недостатъците на медицинската система и урологията в Великобритания и България. И така, доктор Орманов, чисто като стъпление, първо да ни кажете, как мина прехода тогава, преди повече от 10 години? Аз може да се представя първо. Може? Значи аз съм доктор Димитър Орманов, уролог, специалист. Моето кариерно развитие започна от Александровска болница през далечната 2001 година. Работил съм 10 години в Александровска болница, откъдето се познаваме с вас, доктор Василев. Доцент Василев, извинете. И доктор, и доцент, и Васо. Не може да си говорим на ти, тъй като сме приятели от много години. Реално, понеже аз предполагам, че един от въпросите ще ви бъде и защо заминах и защо смених системата. Това е личен въпрос. Това е личен въпрос, личен избор. Това, което искам да кажа, че в България, когато сме работили с вас 10 години, колегите в Александровска болница ми бяха като семейство и аз имам едни отлични впечатления и имам едни отлични учители, от които съм научил страшно много и това оказа много важна роля за моето кариерно развитие в бъдещето, когато вече не бях в България. Тоест, чувствахте се достатъчно подготвен за английската система и да може да работите свободно и спокойно в Англия. Отговор на въпрос по-правилния е: чувствах се достатъчно подготвен медицински, за да работя като лекар извън България. За системата очевидно не бях подготвен, като системата имаше неща, които знаех, имаше неща, които не знаех, а имайте предвид, че системата постоянно се променя както в Англия, така и в България, може би и навсякъде по света. Кое беше най-големия шок, така да го кажем, и най-голямото предизвикателство за вас в началото, когато паднахте в за мен най-големия, как да кажа, най-големия шок, между другото, ще ви кажа нещо, може да ми се смеете, но когато започнах да работя, първите дни, така като се прибирам и имам чувството, че ме болят краката и си казвам сега, тия обувки не са нови, обаче нещо явно не са ми удобни, болят ме краката и после изведнъж установих, че разстоянието, което изминавам като ходене по време на работа тогава, беше много по-голямо от това, което съм като физически, това, което съм правил в България. Което бяхте свикнал там. А чисто професионално, имаше ли така шок, някакъв стрес за вас, когато започнахте? Значи винаги, когато се сменя работната, направо казвам, сменихме държавата, шока е голям, шока е културен на първо място, това са абсолютно различни хора, имайте предвид, че в системата на NHS работят хора от цял свят на всякакви позиции и реално шока наистина е и стреса от начало е голям, нали, защото изискванията са съвсем различни, стандарти са съвсем различни и ние просто... И езиковата бариера бариера, да, нали, ние си мислиме, че примерно говориме добре, обаче се оказва, че нали, имаме още какво да научиме. Има неща, които нали, начинът, по който се комуникира с пациентите е абсолютно различен и ако щете ми вярвайте, имам чувството до някъде, че чисто анатомично и физиологично има разлика в българския пациент и в британския пациент, като
като анатомия и като физиология, и начин по който протичат заболяванията, начин по който се лекуват заболяванията, което респективно и довежда до ауткъма, така да се каже, до края на лечението. Резултата от лечението. Точно така. А от пациентска гледна точка на нас, може би на зрителите ще им е по-интересно, тъй като нагледат от буквално от 160 и колко държави имам гледания, тъй като YouTube показва откъде. Фактически, чисто от пациентска гледна точка, как е организиран достъп, по-труден ли отколкото в България, нали? Тъй като целта е да сравним България с Великобритания. В случая нали, по принцип, нали, първото нещо, което трябва да знаете, че ние говорим за държави, значи степента скела е съвсем различен. В един случай сравняваме България, която има население примерно около 6 милиона, с примерно Великобритания, която има население над 60 милиона. И колонии, и... Не, сега ние говорим за тези, които са на острова, нали? И са богати и така нататък. Така, да. Много по-богата държава. Да, нали, сега, нали, в смисъл ние говорим за системата, нали, финансирането на системата е съвсем отделно, така, но като го застъпихме този въпрос, първото нещо, което трябва да се знае, че системата е безплатна за пациента, всички грижи, всички консумативи, всичко, което е свързано с пациента е безплатно по времето на ползване. Всъщност системата се заплаща от всички с данъчни постъпления и тези постъпления се извършват през целия работен живот на съответният гражданин. Здравните осигуровки, така го кажа. Да, здравните осигуровки, които сега, лично аз не мога да ви кажа по памет, нали, кой колко плаща, и това вече зависи от дохода, от нали, процента, който се удържа, но всички плащат за тяхното здраве. Сега, по отношение как се влиза в системата, основната личност е така нареченото GP, което го има в България. Между другото, вие може би помните, когато започна здравната реформа в България, така наречени клинични пътеки в България бяха копирани от Австралия, но практически това са английски клинични пътеки, така че в някои неща, в някои нали, аспекти системата е изключително сходна. Тоест пациента заболява корема, отива първо при джипито като филтър, който пациентите, между другото, имат изключителна вяра в техните джипита и нали, ги търсят за съвет, за преглед. Това е първия, джипито е филтър. Джипито всъщност контролира процеса. GP-то започва с диагностиката и вече като целта е около 80, даже повече процента от заболяванията да се лекуват и да се контролират в така наречен primary care или от GP-тата. До болничната помощ. И ако GP-то вече реши, прецени, че съответният пациент, нали, респективно има нужда да види специалист, уролог, например, или някакъв друг специалист, прави съответният реферал. Сега, нали, този реферал може да бъде за доброкачествено заболяване, може да бъде за онкологично заболяване, може да бъде и за спешно заболяване. При мен редовно в моята практика в България идват пациенти, които ми съобщават фрапиращи срокове и дати за среща с специалист, дори и с GP-то, да не говорим за операции. Чувам срокове за години чакане. Значи поне няколко месеца чакат за консултация по уролог и предпочитат да дойдат в България, за да се прегледат и пак да се върнат в Англия. Първо, съвсем легално, сроковете са за доброкачествено заболяване е 18 седмици. 18 седмици колко прави? Това са около 4 месеца. 4 месеца за това е за доброкачествено, за бенигнено заболяване. За спешно заболяване от около 2 до 4 седмици. Сега ще ви излъжа за срока точно, но е някъде около 2 до 4 седмици, и за онкологично заболяване, когато GP-то има съмнение за онкологично заболяване, реферала за специалист е около до 2 седмици. Значи до 2 седмици той от момента, в който GP-то изпрати нали, съответния реферал, той е електронен, пациентът трябва да бъде видян от специалист. И респективно се правят така наречените, специално сега говорим за онкологичните
заболявания, така наречените ход клиники или фаст трак клиники, в които пациентът идва и всичко се извършва на един момент. Тоест, примерно, ако вие дойдете в 9 часа сутринта, нали, когато започва клиниката, до обяд ще имате, примерно, ако имате кръв в урината, ще имате цистоскопия, ще имате ехограф и ще имате всички кръвни изследвания направени. И сега, респективно, ако вече се наложи допълнително да се правят операции, скенери и така нататък, тези неща си вървят поред. Като също там реферал е за онкологично заболяване. Това са съвсем отделни типове реферали за тези пациенти. Да, системата може би не е изключително честна към пациентите с доброкачествени заболявания. Сега имате едно друго нещо в предвид, специално понеже тук сравняваме малко българската с английската система, е, че тези пациенти, които може би идват във вашата практика, също така има хора, които предпочитат да видят български лекар поради до някъде езикова бариера и до някъде поради това, че те не разбират по някой път точно за какво става въпрос. Аз говоря за пациенти, които идват в моята практика, които са от години там, които са по NHS и които реално прегледа им е назначен за 4-5 месеца след, нали, като се оплакал от, примерно, трудно уриниране или болки в бъбрека и комбинират пристигане по Коледа ли ще, лятна отпуска и така нататък. Да, значи за такива, но те, щом ги комбинират, означава, че не са и толкова спешни. Не са и толкова спешни. И могат да изчакат. Но това не е добре. Нали, пак казвам, системата не е по-забавена при пациентите с доброкачествени заболявания. С злокачествените работи... с злокачествените и с спешните заболявания системата работи перфектно. И също да кажем, че всичко е безплатно. Абсолютно. И се наблюдава на национално ниво. Тоест, самите болници, така наречени тръстове, се държат отговорни, резултати се наблюдават на национално ниво. Това не е просто някаква регионална политика. Сега, по райони, нали, резултатите могат да варират, но като цяло всичко се наблюдава много строго и постоянно и целият процес е динамичен. Чисто опитам в работния ден, да кажем, по какво се различава, да кажем, английската от българската болница? Ясно, че по консумативи, нали, там имат така, всичко е под ръка, така да го наречем. Да, така е. Сега, нали, пак уточняваме, че сега аз малко ще ви върна по-назад. Първото, което, нали, системата е изключително контролирана по отношение на това, че се спазват така наречените гайдлайнси. Тоест имате си алгоритъм, болка в корема, трябва да се направи възоснова на тези гайдлайнси могат да се вече да се издадат локални гайдлайнси, които, нали, да са примерно за този регион на Англия, в който се обслужва, нали, и този тръст, нали, колективен от болници, те могат вече да се издадат. Имаме така наречената система GIRF, Get It Right from the First Time, където се анализират данните на получените на лечението на пациентите и целта е да се оптимизират данните. Така че системата, има доста системи, които контролират качеството, вида на лечение, начинът, по който се изразходват ресурсите и как се пренасочват ресурсите от едно място в Тоест, друго. редовно се следи дали лечението е качествено, дали резултатите са добри и дали се заслужава, как са изхарчени парите фактически точно от финансирането, което е държавното, което е наистина много добър механизъм за, нали, да не харчиме за нещо, което не върши работа. Точно, нали, естествено. Имайте предвид, че пациентите получават лечение по някакъв път наистина, които струват много пари, хиляди, особено за онкологичните заболявания. Те са абсолютно безплатни. Както говорим и за проследяване, говорим и за всякакъв вид изследване и нещо, което трябва да се извърши в процеса на време. А има ли и там такъв недостиг на медицински сестри, на лекари? Как го виждате ви положението в Англия? Положението аз си го виждам от моята гледна точка. Но недостиг, сега като говорим за недостиг, понеже така да малко
системата е нагласена по начин, по този начин на всеки, грубо казано 50 мили, има една абсолютно функционираща болница, в която има хирургично отделение. От 50 мили? Да. Хирургично отделение, има абсолютно всякакви образни диагностики и всякакъв вид лечение. Примерно болницата, която аз работя, е по-малка, тя се води DGH, Digital, по-малка болница, така да речеме, но ние разполагаме с абсолютно целият обем от апаратура, която има в модерната урология. Това говоря за лазери, говоря ви за системи за биопсия на простатата, за диагностика, говорим даже и за хайфо, което не е разпространено, това е доста скъпа. За лечение на рак на простатата. За лечение на рак на простатата, т.е. в една малка болница, която, нали, да ви я съпоставя, примерно на ниво Ловешката болница, ние имаме изключително много апаратура, като специално там, където аз работя, нашата болница е по-малка, но ние сме едно голямо отделение с голяма университетска болница в Източна Англия и практически всички решения, целият процес на лечение, всичките процедури, които се спазват, са въз основа на колективно решение и въз основа на така колаборация с една голяма университетска болница. Нали. Тоест, по-тежките болни се реферират към университетската болница, така ли да го кажем? Да го кажем така, че сега примерно в по-малките болници няма да има, не може да се извърши лъчетерапия, нали, трябва да се реферира в по-голямата болница, нали, но на пациентите се дават избор от 3-4 големи болници в региона, които са на еднакво разстояние, т.е. спрямо местоживеенето. Примерно, ако трябва да се направи за сега в момента, примерно, роботна простатектомия или парциална резекция на бъбрека с робот, също се извършва в по-голямата болница, като тенденциите са вече и в по-малките болници. Нали, все пак имате предвид, че това е скъпо лечение и се изисква и подготовка на персонала за такъв тип. Реално, това, което вие казахте, аз просто чисто да рекапитулирам, фактически в регионите винаги има болница, която е много добре оборудвана, с работещ персонал, които покриват 90% от нуждите на пациентите и само в изключителни случаи, когато е вече по-тежко или по-скъпо лечението, се реферира към по-големи университетски клиники, които да довършат лечението, така да кажем. Но качеството е унифицирано в цялата страна. И се наблюдава и постоянно се контролира. Което казахме преди малко в разговора, че всичко се следи, какви са качеството на услугата. Тоест всички пациенти са покрити, не както тук е една голяма разлика, тъй като в България в много региони, деца вика, затварят отделения по педиатрия, по АГ, поради липса на сестри и дори и на лекари. Сега, липсата на сестри и на лекари е постоянна и тя е хронична. Значи една такава голяма дори система. В Великобритания. Да, това, от което започнахме, че когато ти искаш да поддържаш една система, в която всичко да е равнопоставено, да има достатъчно за всеки и то на много високо ниво, не е, нали, само имитация на дейност, примерно не казвам, че ние тук правим нещо такова, но нали, респективно се изисква много персонал и то, като говорим за много персонал, се изисква персонал от спешната помощ, персонал за вътрешната медицина, които са отделна, така една много голяма част от пациентите са пациенти за вътрешна медицина, тъй като има много така възрастни пациенти в доста от регионите. Имаме респективно нужда от персонал, който е медицински сестри. В Англия много голяма роля имат и специалистите медицински сестри, които са тренирани да извършат специфични дейности, които заместват лекаря. Нещо като фелшера в България. Да, но примерно имаме медицинска сестра, която отговаря за диабет, имаме медицинска сестра, която отговаря за смяна на катетъра, примерно. Имаме медицинска сестра, която може да извършва такива лечения, примерно като да поставя БЦЖ,
да проследява болните, да контролира и проследява онкологичните пациенти. Има медицинска сестра, която примерно в хирургичните заболявания отговаря за смяна на стомата, на пелотите, на поддържане, психиатрични, малко по-специализирани те са, но тези сестри са реално с надградено образование. Фактически основното е едно и за да стане специализирана има допълнителни... тя се профилира. Нали? Така. Тук идваме на темата, която е много нашумяла в България, между другото, много актуална напоследък, е за специализациите. Има ли как са специализантите и младите лекари в Великобритания? Доволни ли са? Щастливи ли са? Имайте предвид, че в момента в Великобритания последната една година места за работа на млади лекари няма, което трябва да ви... Тоест те да работят. Няма работни места свободни, това искам да кажа. Иначе те работят много. Сега това означава, че... Натоварени ли са много? Натоварени са много и това означава, че има голям интерес към здравната система. Да работиш в здравната система в Великобритания от страна на младите лекари. Сега, младите лекари като цяло са няколко типа. Нали, след завършване, ние говорим пак казвам, за система, която има персонал от цял свят, т.е. имаме млади лекари, които завършват в местните университети, но като цяло, те не са достатъчно като брой, затова има британски граждани, лекари, които се обучават в чужбина. Мога да кажа, че в България се обучават голяма. Даже ние имаме лекари, които са обучени в медицински университет в София. Вие сте бил преподавател, така че вашето име се знае. Без вие да знаете извън пределите на нашата родина. Така. И това не се шегувам, нали, в случая. Така. Да ме споменат за добро. Винаги само с най-доброто. Които са завършили в България, има лекари, които завършват в Полша, има лекари, нали, които завършват в различни страни. Въпросът ми беше как се чувстват, защото тук... Сега ще ви обясня как се чувстват. Нали, по принцип пътя на специализация е доста сложен, отговорен и изисква много саможертви, учене и финансово не е лесен, защото се изисква много неща. Млади лекар си ги заплаща сам, като курсове, като учебници, така нататък, допълнителна квалификация. Да. И това нали, за тях е трудно. Как да кажем? Да, трудно е. Като системата на специализация се извършва по следния начин. След като завърши, нали, студента медицина, работи Foundation Year 1, Foundation Year 2, това, което е нашият държавен стаж, но там са 2 години. Те специализират в различни отделения, гинекология, педиатрия, хирургия, урология и така нататък. След което започват, има така нареченото Core Training. Core Training, нали, съответно е също 2 години, след което започват Specialty Training, нали, вече те се профилират, нали, за медицинска специалност, за психиатрия и за хирургични специалности, като Specialty тренинга продължава около 7 години. 7 години, да, след като от е завършил. ST3 до ST7, значи, след като е завършил 7-8 години. За да стане уролог. За да стане специалист. Специалист. Офталмолог. Да. Това е доста дълъг път. Това е доста дълъг, труден път. Имайте предвид, че специализацията ще не се извършва в една болница, тя се извършва в регион, но примерно вие една година работите в този град, другата година работите в другия град и може да смените за период на специализация няколко болници, които това вече изисква пътуване, преместване на местожителството, нали, и това също е трудно. Чисто социално-битово е по-сложно, тъй по-сложно, освен това, ако сте жена, примерно и имате и деца. Сте в детеродна възраст, имате деца, това поставя допълнителен натиск. А като финансово заплащане достатъчно им ли или се налага да дадат допълнителни дежурства или някаква друга
платформа, Значи, вижте, аз не съм бил специализант в така, че, там. в Англия по принцип има две неща, които са табу. Едното е религията, другото е заплащане. Значи ние за пари не си говориме. Нали? Това, Там е забранено. Да. Така. Не е забранено, не е прието, нали, да го кажем. Нали. Аз не питам колко получават, но дали им стигат. Но със сигурност им стигат. Поне не съм чул да се оплакват. Пък, нали, реално целта на младите лекари специализанти е да се научат и да придобият специалност, като те не са ощетени. Сега от тях, което съм чувал, защото работя с много такива млади лекари, е, че системата, особено с чужденци, примерно, че системата е доста по-справедлива британската, спрямо да речем европейски системи като френската, нали, по отношение на заплащане, по отношение на часове на работа, по отношение на яснота какво ще се случи, какъв ви е плана за специализация. Ние сме длъжни да ги тренираме, длъжни сме да им дават да работят. Ако не го направиме, те могат да се оплачат. Те имат определени права, имат определени обучения, постоянно се явяват на изпити, постоянно се явяват на вътрешни оценки за всяка процедура, която се извършва. Примерно, и аз съм наблюдаващия консултант, на мене ми се изпраща по електронна система ми се изпраща, те му казват тикет, нали, който аз трябва да напиша какво е направил оценка. Може да се е справил, може да не се е справил. Тези оценки се събират, те не са само от мен, те са от колеги и така нататък. Нали? Тоест да кажем, че на тях не име, на българския специализант не му е лесно, на английския, на американския, така че медицината наистина затова е трудна и се отдае на специалност, която от ден едно професия, която не е лесна. Благодаря. Наистина и сега, може ли няколко блиц въпроса така да ви задам, като може за да финал? Аз нещо. Може всичко, много е студено тук. Аз студено нарочно, тъй като вие сте по ризичка, аз съм все пак с престилка, нали, идеята е без престилка. Така се казва подкаста. Кое от британската система смятате, че би било добре да се приложи в България? Значи в България сега не е много коректно аз да дам оценка на българската система, тъй като аз 15 години работя в България. Все пак тя не се е променила много от тогава, когато работи. Системата в Великобритания работи за пациента, докато по някакъв път в системата в България пациента работи за системата. Пациента в България сам си координира лечението, докато в Великобритания това е един процес, който е постоянен и завършва с изписване на пациента. Изписване, проследяване и допълнително лечение. Нали. Докато в България вие сами трябва да си организирате лечението, имате бърз достъп, което е хубаво, нали, до специалисти, но пък от друга страна, вече след като се извърши лечението, всеки си търси мнение, всеки си търси лекар, проследяване. В някои случаи, сега да не казвам голяма приказка, но доколкото имам впечатление, онкологичните комитети са, грубо казано, фиктивни, нали, колкото да се отчете пътеката, което са неща, които е хубаво да се подобрят. А кое от българската медицина бихте препоръчали за великобританската, за английската медицина? Значи от българската медицина, аз сега ще ви отговоря директно, това, което прави моето наблюдение. Понеже в Великобритания така пациентите се лекуват изключително, тези, които са насочени към специалисти, се лекуват в болничното заведение. Значи към болничното заведение е поликлинична част, където там се извършват лечения, прегледи и така нататък. Може би ще би било добре да се разтовари малко системата по отношение на това, че пациентите могат да се пренасочват извън болниците, нали, но те усилено, пак казвам, много усилено работят по тази линия. А какво е най-важното послание, така да го кажем, към
българите, които живеят и се лекуват в Великобритания, реално, като лекар. Да, аз ще ви отговоря, понеже имам взаимоотношения с български пациенти в Великобритания. Много другото, ще поставя линк към вас. Аз директно ги съветвам много от тях, нали, това, което вие споменахте предварително, нали, идват и казват, аз, нали, примерно не искам да хода при GP-то, аз не им вярвам и така. Реално, нали, това, където започвам, че това е мултикултурална държава с мултикултурален елемент. Сега българските пациенти, по принцип аз ги разбирам, те предпочитат да ги лекуват, да ги преглежда български лекар, да им обяснява на български, което е много добре, но много неща, които трябва да се извършат от здравната система, те трябва да бъдат регистрирани с GP. Нали, аз това им обяснявам, че, нали, не е проблем да отидеш да се излекуваш в България, да, ти ще отидеш, доктор Василев ще ти направи операция, така, нали? Но след време някой трябва да те проследява, ти трябва да влезеш в системата, ти трябва да си регистриран с GP, ти трябва да можеш, нали, после да комуникираш, да можеш да бъдеш проследяван. Не става, нали, да отидеш да имаш лечение. Прегледа в Англия, лечението в България, и после пак в проследяване в Англия. Тоест, българските, това моят кратко съобщение за българските пациенти в Великобритания, че те трябва да вярват на здравната система и много го правят, между другото, нали, пак казвам, те не са дошли. Както нали, чувам и си заслужава. По системата очевидно работи в Англия. Да, работи. Системата е с по-голяма мащаб, по-натварена е. Не може всичко да се харесва на всеки, но системата работи за пациент. Да. И е хубаво българските пациенти в Великобритания да се доверяват на тази система и да си регистрират GP и да се регистрират всички заболявания, за които трябва да се проследяват. Нали, това е изключително важно. Благодаря, доктор Орманов. Наистина много се радвам, че успяхме да си поговорим така, деца вика, полуприятелски, полупрофесионално. Весели празници. Благодаря. И лек път за Англия. Всичко хубаво, благодаря. И само да кажа, абонирайте се за канала, пишете ни долу в коментарите някакви въпроси допълнителни за доктор Орманов. Сигурен съм, че той ще ги види също и може да отговори. Може и аз да кажа, доктор Василев е, освен че сме приятели, сме колеги, изключително качествен лекар с много ерудиран, много опитен и ако имате урологичен проблем, със сигурност доктор Василев е човек, който ще ви... Благодаря, доктор Орманов. И му гледайте канала. И да се абонирате за канала ни. Чао и успешна 2026 година на всички.